Със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме по традиция с футболните вести. В първата си контрола от лятната подготовка в Австрия ЦСКА среща руския Гранд Зенит. У нас пък отборите на Ботев, Пловдив и кипърския АЕО Лимасол играят при 1-1. След успеха в първата си контрола от лятната подготовка срещу Левски с 1-0, днес отборът на Черноморе продължи с дворазовите занимания на лагера в Банско, като в тях вече се включи и националът Александър Цветков. Следват подробности. След победата над Левски с 1-0 в първата си контрола от лятната подготовка, сутринта моряците се проведоха възстановително занимание. На облечен режим се подготвя защитникът Александър Александров, който получи удар в бедрото и бе заменен принудително в проверката в 35-та минута от Илиас Касани. Очаква се бранителят да започне да тренира наравно с останалите от отбора от утре. Черноморе провери след обед още едно занимание с по-висока интензивност. Официално договори с клуба подписаха централния бранител Александър Александров и Илиас Касани, а се очаква по-късно също да стори и Цветелин Чунчуков, съобщиха от клуба. Старши треньор пък на Черноморе Георги Иванов бе доволен от победата с 1-0 от Левски в контролната среща игра на Правец. Специалистът оцени подобаващо и включването на няколко млади играчи през втората част. Гонзо разкри също, че селекцията на Тичен все още не е приключила. Наставникът на варенци призна, че имало реални преговори с шефовете на Герена за привличането на Бояно Югачевич и Франсис Нар, но от Левски са се отказали да се разделят с тях. Втората контрола от лятната подготовка на моряците ще бъде в петък, 23 юни от 18 часа и 30 минути срещу Берое Стара Загора на стадиона в Разлог. Сега към една добра новина към феновете на другия варенски клуб Спартак. Така дълго очакваното обединение вече е факт след днешното общо събрание с представители на футболния клуб Спартак 1918 и футболния клуб Спартак, още по темата с подробности. Дългоочакваното обединение на футболен клуб Спартак вече е факт. Това стана на общо събрание, което продължи малко повече от час на клубния стадион. То започна след като бе събран необходимия кворум, а в него бяха приети още нови 9 души. Така общите членове станаха 36. След това се пристъпи към гласуване за попълнение на новия управителен съвет на клуба. В него бяха приети още 5 членове – Людмил Горанов, Атанас Атанасов, Илко Станчев, Димитър Тренедафилов и Борис Георгиев. Както е известно, председател на управителния съвет е Благое Калфов, а другите 2 члена са легендарният вратар Красимир Зафиров и Иван Тодоров. Ето какво заявиха единствено пред нашата камера 2 от водещите фигури в обединение нов клуб – Благое Калфов и Атанас Атанасов. Най-после хората очакват обединението на всички хора, които са обединени около името на Спартак Варна, да вървят една посока. Няма други неща, които да нас свързват. Спартак и след нас, и преди нас е имало, така че Спартак е единственото, което нас не обединява и ни дава така увереност и сили да работим за името на клуба. Кой повече, кой по-малко, всеки е участник в историята на този клуб и всеки е взел нещо от този клуб. Или най-малкото се е легитимирало към общество, към футбол, благодарение на този клуб. И ако можем, нали, трябва с общи усилия да можем да върнем Спартак, където му е местото. Стана ясно, че новия клуб Спартак 1918 ще играе в трета Североизточна лига, като в близките дни ще стане ясен треньора на тима и кога стартира лятната подготовка. Предстои също да бъде утвърден директор на школата и да се реши колко детско-юношески отбора да има спартаклии в регионалните първенства през новия сезон. Днес бяха наградени призорите и официално бе закрит дебютният силен международен детски футболен турнир Колония Къп. В него взеха участие рекордните 50 отбора от 8 страни. На специална церемония в Кранево бяха наградени призорите в последните 3 възрастови групи от дебютното издание на силния детски международен футболен турнир Колония Къп. Шампиони във възрастите, родени през 2006, 2007 и 2008 година, очаквано станаха формациите на сръбския гранд Партизан Белград. Набор 2007 от школата на Черно море също остави много добри впечатления, като допусна само една загуба с 0-1 именно от Партизан. Така след въртележка малките моряци победиха спора за 5-та позиция Славия с 1-0 и получиха наградата за фейерплей. А наставникът им Енчо Енчев заяви, че турнирът се оказал много полезен. Набор 2008 на варенци с треньор Страхил Байчев също натрупа полезен опит срещу силни противници. В първата част на този турнир родените през 2004 година моряци, водени от Станислав Стоянов, завършиха на престижното второ място, а мълчуганите от набор 2009 с треньор Мирослав Мирчев загубиха малкия финал драматично и останаха четвърти в крайното класиране.
На 23 юни петък за 15-та поредна година Олимпийски клуб Варна, спортно училище Георги Бенковски и общината в Морската Солица ще обележат Международния ден на олимпизма по подобаващ начин. За 15-та поредна година Олимпийски клуб Варна, спортното училище Георги Бенковски и общината в Морската Солица ще обележат Международния ден на олимпизма. Група ученици от Варненското спортно училище, облечени с тениски, осигурени от Българския олимпийски комитет, носейки олимпийския флаг и българското знаме, ще пробягат разстоянието от училището по Олимпийската алея на славата. С традиционното в последните години бягане се припомняме, че сме част от голямото олимпийско семейство. Символичният олимпийски флаг, носен от ученици на спортното училище, ще бъде предаден на Валентин Пантелеев, секретар на Олимпийски клуб Варна, който ще поздрави и приветства участниците. На събитието ще присъстват и представители на дирекция спорт към община Варна и спортно училище Георги Бенковски, които ще връчат на всички атлети грамоти, подписани от президента на Международния олимпийски комитет Томас Бах и председателя на Българския олимпийски комитет Стефка Костадинова. Сега се насочваме към един малко популярен спорт у нас – плажния тенис и турнират, който ще се проведе през този уикенд на плажната ивица в района Спарухово, като част от проявите на община Варна, включени в фестивала на плажните спортове. Турнират по плажен тенис е организиран от община Варна с подкрепата на Българска федерация по тенис и ще се проведе този уикенд на плажната ивица на района Спарухово, като основата му цел е да стимулира двигателната активност сред спортисти и аматьори, както и да се популяризират плажните спортове. Турнира по плажен тенис имат право на участие в отбор един професионалист и един аматьор. Техническата конференция за отборите ще се състои на 24-ти от 10:30 на плажа в Спарухово, а заявки за участие ще се приемат до последния момент. Класирането ще бъде отборно, за състезателите класирали се на първите три места са предвидени и предметни награди. Официалното награждаване на призорите ще се състои на 25 юни неделя от 16 часа отново на плажа в Спарухово. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.